Добър вечер, драги зрители, слушатели. Много се радвам, че вече за трети път правиме изданието на Invest Pro Talks с все по-интересни гости. Говорим си на всякакви теми, свързани с икономика, инвестиции, които да ви бъдат полезни. Invest Pro Talks, както знаете, се организира от Invest Pro, първата образователна така цялостна програма за инвестиции и лични финанси в България. Днес имам удоволствието да си говоря с един много готин и колоритен експерт по управление на енергията, ресурсите и околната среда, който разбира устойчивото развитие като процес на непрекъснато подобряване качеството на живот. Много социално отговорен човек. Боян Рашев. Бояне, здравей! Здравейте! Добре дошъл! Благодаря за така интересното представяне. Днес с теб сме се събрали да си говорим на тема суровини, но така преди да влезем в дълбините на тази така тъй голяма и необширна тема, интересна, може би, надявам се и за нашата аудитория. Представи се с няколко думи. Ами, какво каза себе си? Аз даже се чуя как се озвах, нали, в подобен тип предаване, ама те нещата явно се случват в живота малко-малко. Аз съм първо, между другото, съм учил геология в Софийския университет на времето. После спечелих една стипендия за Германия, заминах да уча управление на околна среда и ресурсите. Нали, от геология, там където обзето целта ти е да намериш, нали, минералите, златото, медта и да направиш мината, се озовах в екологичната част, където обзето целта ти е да затвориш мината. Нали, горе-долу, грубо казано е, са така нещата. И после се върнах от Германия, учих наляво надясно, хорих и в Австрия, и в Венецуела, съм учил един семестър в Каракас. Тук, като се върнах, почнах да работя в НПО сектора, екологичния. Там доста бързо разбрах, че не ми е място там. Направих се консултантска фирма с съпругата ми, станахме част от една австрийска фирма и тук вече 15 години продаваме акъл. И тя пък тая работа се оказа, ние сме де-факто пионерите в това нещо, в консултирането за устойчиво развитие. Ние го създадахме този пазар, той пък сега избухна буквално покрай тук последните години, покрай зелени сделки, споразумения и т.н. И не мога да се оплачем. Имаме, даже сега точно отидах за първи път в новия офис, защото се пренасаме в 2,5 пъти по-голям офис. И бизнесът ни върви страхотно. Обаче в един момент почна да се чуя какво си правя парите. Миналата година март месец, като падна пазара, и си викам, аз, нали, разбирам от някакви неща. Сринаха са цените на акциите на много компании, които знам, че са силни. Тия компании, те няма да изчезнат просто така. И реших, че е време да почна да инвестирам. Но това, което направих тогава, аз от дълго време, между другото, с Никола Янков от Експат, си говорим, нали, за това, че трябва да им стана клиент. И дойде този момент, седнахме с него и се разбрахме, половината пари ги дадах на Експат да ги управляват, другата половина се разбрахме, нали, пак в тяхна сметка, само че аз решавам какво се случва с тях. Обзето, обаждам се и им казвам, искам да ви купите това. И те го правят. Или пък да продадете съответно. И от март месец, нали, почнахме тая игра. Говорихме с тогава с тях. Аз имах разни теории. Те казаха ми, окей, нека видим, нали, твоите теории дали работят. И с времето се оказа, че моите теории доста добре работят. Даже генерират така, меко казано, солидна възвръщаемост. Аз малко ще ви покажа на какво ниво съм. И накрая, тук преди месец нещо, решихме, че трябва това нещо да го развиваме. И направих тая страница, където коментирам
някои неща, свързани с моите инвестиции, коментирам, нали, каква е логиката, стратегията за конкретни фирми. И освен това, нали, имам договорка с тях. Ако имат желаящи клиенти, които искат да следват моята стратегия, нали, сме се разбрали как функционират нещата помежду ни. Аз нямам никакво отношение с клиентите, защото аз не съм лицензиран инвестиционен посредник. Аз нямам право да го правя това. Аз просто си изследвам моята стратегия с моите пари, а пък професионалистите решават, нали, какво си правят парите на клиентите, и клиентите, ако искат да следват, нали, акъла на Боян, най-грубо казано, го правят. Та затова почнах да пиша напоследък, да почна да коментирам такива теми. Някои, всъщност голяма част от нещата, които направих, за момента се оказват доста успешни. Аз сега ще представя един такъв конкретен пример, нали, как съм стигнал до него и каква е логиката на инвестиране в конкретна компания. Но нещо, което е много важно, аз за тази една година се убедих, че смисъл има да инвестирам само там, където наистина разбирам бизнеса. Пък аз наистина разбирам бизнеса в енергийния и суровинния сектор. Просто защото като консултант работим много с такива компании и аз винаги, ти за да бъдеш консултант за каквото и да е, ти трябва да разбираш бизнеса на клиента много добре. И аз, това е професионално изкривяване. Аз се забивам да чета, да разбера какво се случва. И когато, нали, си работил с Dundee Precious Metals и Асарел Медет в продължение на повече от 10 години и следиш какво става там, съответно разбираш бизнеса с металите. Особено ако имаш някаква геоложка такава основа, така че да разбираш всъщност какво става, нали, какво значат рудните съдържания, какво значат той, че са открили еди, какво си, нали, това са неща, които човек, ако няма професионалната подготовка, просто няма как да ги разбира. В смисъл, с четене само на годишни финансови отчети не стават тия неща. Освен това, трябва да разбираш спецификата на бизнеса. Кои са основните конкурентни предимства, нали, защо една фирма ще е по-силна от друга, защо някакви процеси могат да си до голяма степен сигурен, че се случат на глобално ниво. Защото потреблението на суровини, метали и така нататък, това са глобални процеси. Това не е локален пазар. Де факто никъде. Така се случиха нещата и някак се стигнахме до тук. Нали, получих поканата от тебе. Благодаря за което. С удоволствие ще разкажа, нали, как аз ги виждам нещата в този бизнес. И съответно ще влезем там в въпросите, които, нали, ти предварително си анонсирал. Да. Между другото, тук само една бърза вметка, преди да се пуснем в дълбокото, да насръча нашите зрители и слушатели да задават своите въпроси като коментари под това видео. Ако имате въпроси по това, което Боян ви разказва, и по тази информация, задавайте ги, ще се опитам да ги задам малко по-късно, когато преминем към по-свободната част. Бояне, ти в предразговора ни разказа, че си постигнал феноменална трицифрена доходност за последната година, което е побеждаване на S&P на основния индекс с доста проценти, при това без отрицателен месец. Разкажи ни повече за този подход. Изведнъж ставаш много добър инвеститор на базата на тези знания, които си ги трупал с години. Ами, изведнъж не е точно казано. Значи аз в началото, много интересно, в началото си харесах компании от секторите, които разбирам. И първите пари, които имах, ги вкарах в тях. После реших, че ще диверсифицирам, нали, защото тъй пише по книгите. Трябва да диверсифицираш. Само че истината е, че аз бях диверсифицирал. Аз бях дал другите си 50% от парите на експат. А те инвестираха в напълно други бизнеси. И аз обаче взех да правя някакви глупави неща. Нали. Купих някакви компании, които ми изглеждат, нали, че се движат добре. Обаче аз не им познавам хор бизнеса на тия компании. И съответно те, всичките се забатачиха. Повечето, не всичките.
Повечето обаче, и в един момент аз като видях какво се случва и си казах, абе, това е глупо. Разкарах ги всички тия неща и влязах там, където знам какво става. И сега ще ви покажа как изглеждат нещата от, нали, в момента. Да. Да, можеш. Да. Секунда, да, би трябвало да... Да, виждат вече нашите зрители. Значи това е сравнение с S&P 500, което оня ден ми го изпратиха от експат. Виждате тук в началото какво се случва. В началото правих някакви неща, дето не бях сигурен, що ги правя точно. И ей тук някъде в този момент, септември, октомври, реших, че, нали, очевидно е, че суровинната ми стратегия ще работи добре и прехвърлих всичко там. И тук виждате какво става напоследък. Сега тук последните два дни, откакто е направена тая графика, имам още около 7-8% отгоре. Защото в момента то се движи всичко до голяма степен от цените на суровините. Днеска медта докосна $10,000 на тон, което е феноменална цифра. Това е цена, която сме виждали само еднократно през 2011 година за 2-3 дни. Всички метали са много нагоре и това, което се случва, е, че нефта също тръгва да пълзи нагоре, ама ще стигнем до него. Та това е най-общо така сравнението. Как я докарахме до тук, сега ще ви дам един пример. Това е първата ми инвестиция всъщност, първата компания, в която вкарах някакви пари, Freeport McMoRan. Freeport е в бизнеса с мед, добива на мед, на трето място 2020 година като най-голям добив на мед в света. На първо място е Codelco, която е държавната чилийска компания. Не искате да купувате акции от държавната чилийска компания. В смисъл, държавни компании, аз гледам да стоя по-далеч от тях. Те се търгуват на борсата, но какво ви кажа? Според мен риска е твърде голям. На второ място в света е някои от тия, които са много диверсифицираните компании, които не добиват само мета, ми добиват какво ли не. И на трето място е Freeport. Като Freeport прави 75-80% приходите им са от мед и останалите са от злато. Така че март месец, края на март месец, когато почнах, ми се видя доста добра комбинация. И виждате тук резултата. Това е от топ 50 мини компании в света. Изменението на цената на акциите им от 31 март 2020 до 31 март 2021. Виждате кой е на първо място. Тук надолу виждате, че има страхотни резултати, между другото. Аз на три пъти добавях акции на Freeport, просто защото виждах, че нещата се движат страхотно. И това е най-печелившата ми инвестиция. На второ място е Alcoa, която е горе-долу подобна, между другото. Тя само, че е в алуминиевия бизнес. Добре. Малката дъщеря пристигна тук. Така, как стигнах до това да купя Freeport? Това тук е прогнозата за добива за потреблението на мед в света. Виждате, от 25 милиона тона годишно 2015, 2020 около 30 милиона тона. Виждате какви са очакванията. И очаквания се базират на всякакви, нали, прогнози за развитието на света. Виждате, че основната част от медта се ползва се забива в сгради и в инфраструктура. Тоест, идеята, че видите ли медта, че медта тя се рециклира почти напълно,
Обаче реалността е, че ние вкарваме толкова много мед в разни неща, които имат живот 50, 70, 100 години, че всъщност рециклирането по никакъв начин не успява да покрие то огромен ръст на потреблението. Сега това е една така много хубава графика тук. Това е добива от мините. И тук ще забележите, че последните 5 години мините не успяват да увеличат добива. Това са разходите за exploration, т.е. за търсене на нови находища, а това тук са откритите нови находища. От 1992 година супер голямо находище на мед ново няма открито. Над 50 милиона тона. Такова са запаси над 50 милиона тона. А тук последните години, когато има най-големи инвестиции в търсене, няма никой. Практически никой. Мога да ви покажа много информация за това какво случва с медта, но реалността е следната. Света е изправен пред гигантска криза по отношение на мед, просто защото няма. А пък потреблението е много голямо и расте. Сега, как стигнахме до Freeport? Ами да си призная, аз съм работил всъщност за Freeport. Ето в България правиха едни проучвания. Аз ги познавам, нали, хората. И когато мисля за мед, това е първата компания, която ми идва на това. Но нещо, което е много важно. Тия хора, това са най-големите медни мини в щатите. Забележете какво се случва. Най-голямата мина е Freeport, второ място Rio Tinto. Следващите 4 мини са на Freeport. Има още една нова, която откриха миналата година, която влиза като големина. Ей тук. Lone Star. Новия проект в Аризона. Тия хора са тотално доминиращи тоя бизнес в щатите. Обаче, всъщност, най-голямото им нещо е това. Това е в Индонезия. Това е мината Грасбърг, която освен, че е гигантска медна мина, тя е всъщност най-голямата златна мина в света. Малко известен факт. Но златото там е вторичен продукт от добива на мед. Тая мина е варила 2000-та година 3,5 милиона унции злато. Това е гигантска цифра. Значи, не знам с какво да я сравня. Ако трябва да сравня с добива на дънди в България, в Челопеч, Крумовград, двете мини общо, годишно, е 300 000 унции. Тия там от тая дупка 2000-та година са вадили 3,5 милиона унции злато и това е вторичния продукт, защото основното нещо, което варят е мед. Тия хора бяха направили вече толкова гигантска дупка там, че не могат да продължат, защото ти не можеш да поддържаш тия склонове. А трябва да продължиш надолу, защото находиш те надолу. И Freeport в последните 10 години бяха инвестирали 20 милиарда долара в това да разработят подземно тая мина. Няма да влизам тук в подробности, но човек, който знае за какво става въпрос, знае какъв гигантски потенциал има цялото това нещо. И миналата година, това е екстракт от Quarterly Report M, който е за Q4 2019. Нали, това беше налично март месец. И човек, като го види това нещо, като види какво очаква, това са estimated, нали, очакванията им за добива на мед миналата година по отделните тримесечия и очакванията им за добива на злато. И като видиш, че тая компания е паднала на 6 долара, безумно ниска цена на акциите. Те, разбира се, имаха огромни дългове. То затова до там бяха паднали. Но това им бяха плановете. Те имат, всъщност, освен в Щатите и в Индонезия, те имат и три обекта в Чили и в Перу. Обзето са
30%, 30%, 30%, много добре разпределени на, в тия трите различни места по света. И това, което се случи, цената на мета съответно края на март падна страшно, а това не беше реалистично. Нали? Знаейки какво се случва по света с всичката декарбонизация, с всичката електрификация, с това, че правителствата със сигурност ще инвестират гигантски пари в инфраструктура, просто защото те само той знаят да правят, когато има криза. А пък инфраструктура значи много мед. И тук можете да видите какво се случва с кеша на Freeport. Това е Q2 2020 година, имаха 2,5 милиарда. Т.е. 1,5 милиарда, при цена на мета $2,5 на паунд. Виждате какво се случва с цената на мета малко-малко. Това са цените на реализация на тяхната продукция. Виждате какво се случва с кеша им. В момента, днеска, цената мина $4,5 на паунд. Кеша им на тия хора ще продължава да расте с по 1 милиард на 3 месечи. И обзето, какво мога да се очаква от цената на акциите им? Това е от последната им презентация, която беше преди една седмица. Виждате Q1 2021 колко е добива на мед и колко е добива на злато и какви са плановете. Това при тия цени на мета и на златото, тия хора ще се къпят в пари. Така че, нали, това исках да ви го покажа, за да дам някаква така базова представа какво всъщност гледа човек, нали, когато избира някаква компания. Много е важно за мен да се разбира самия бизнес, защото ти, за да стигнеш до това да избереш такава компания, ти трябва да знаеш какво се случва с бизнеса, трябва да знаеш кои компании да провериш. По принцип минния бизнес има много големи компании. Rio Tinto, BHP, Billiton, те добиват също много мед. Обаче те са много диверсифицирани. Тяхната цената на акциите на BHP и на Rio Tinto зависи от цената на желязната руда. Те там са много силни. И, нали, ако смяташ, че Паладия ще расте, купуваш си на Норилск Никел. Защото тия хора може да се казват Норилск Никел, но всъщност те добиват 40% от Паладия в света. Нали, и т.е. тя цената на Паладия де-факто зависи от тях. Но логиката е много проста. Трябва да познаваш бизнеса. Не е зле да прегледаш внимателно какво се случва с конкретната компания, да имаш някаква идея тия хора какво са правили в последните години, инвестирали ли са достатъчно, за да имат ръст, какво мога да очакваш от тях. В мините компании има огромен политически риск. Значи, Freeport, ако нещо се издъни с индонезийско правителство, се оказват stranded asset. Нали? В смисъл, тия правителства са такива, че от днеска за утре може да се окаже, че нямаш контрол върху обекта си. И това е определено голям риск. То Норилск Никел, примерно, е много голям риск, защото е руска компания. Там не знаеш какво ще стане. Но аз и затова гледам като цяло да инвестирам в американски или европейски компании, като Freeport и Alcoa, които са американски двете. Просто защото политическия риск е доста по-нисък. Де факто няма такъв. Нали? Но вече в зависимост от това къде са им операциите, могат да пострадат от всякакви дивоти. Freeport, например, имаха страхотен проект в Конго, и в един момент решиха, че излизат от Африка. Китайците окупиха. Китайците превземат света. В същото време да инвестираш в китайска компания също е, според мен, доста така
трики решения. Просто защото там не знаеш една компания на кой какво ще му хрумне. Видяхте какво се случи с Alibaba, нали, и екшен имаше. В един момент не се знаеше собственика, жив ли е, няма ли го, умрял ли е, какво стана с него. Така че китайски компании не бих рискувал с тях. Но това е което аз исках да споделя, нали, за да дам някакъв пример как съм подходил към нещо. И от тук нататък може да си говорим каквото и решите. Добре, благодаря ти за това супер полезно експозе. Мисля, че така хората се запознаха с това. Защо в момента може би най-ценният метал в момента и в следващите десетилетия би бил мета най-вече. Ти спомена, че огромна част от мета се използва главно за строителство на сгради и на инфраструктура, на електрифициране, а да. Пък виждаме, че това нещо се случва с главоломна скорост както в Азия, така и в Африка, т.е. Индия, Китай, Южна Азия, Югоизточна Азия и Африка ще гълтат много ресурс. В допълнение това ти спомена, че така, държавите ще започват все повече инфраструктурни проекти, пътища, електрифициране и така нататък. Смяташ ли, че това създава предпоставките за един много дълъг суперцикъл при суровините? Тоест, че започваме да виждаме сигурно търсене, все по-голямо и все по-увеличаващо се, не можем да насмогнем с предлагането на важните метали, които имат дълго използване и ние ги заключваме и не можем, просто няма откъде да ги рециклираме на този етап. И това просто създава предпоставка за перфектната буря за метали, оттам и за останалите суровини, за които по-натам ще си говорим. Ами, после, да, аз съм така се каже, привърженци на суперцикъла, защото това, което се случва, значи суперциклите се случват на определено време, обикновено са свързани с икономическия възход, бързия икономически възход на конкретна държава или континент. Обзето, след Втората световна война в Европа, Япония в някакъв момент, като почва да става икономическа сила, последния суперцикъл беше възхода на Китай. Това периода 2007-2013 година, когато цените на металите и на нефта излетяха нагоре, и храните, и всичко. Нали? Сега, в момента това, което се случва, основният двигател за мен е цялата тая идея за декарбонизация, електрификация, тотална преминаване към... Нали, има някаква идея така, че едва ли не отутре ще преминем към електричество тотално, нали, и ще забравим за фосилните горива. Това е абсолютен мит. Между другото, ще влезем и в това, ако искате. Но факт е, че огромните инвестиции в инфраструктура се случват. Китай ги прави в гигантски мащаб. След Китай обаче са наредени Индонезия, Тайланд, Индия, цялата Югоизточна Азия. Значи, света в момента се случва там. Ние тук какво правим, какво мислим, какво купуваме, какво не... Няма никакво, абсолютно никакво значение. Света се случва там. Там имаш огромно население, което расте с много бързи темпове. Имаш икономики, които растат с брутални темпове. Електрификацията на страна като Индия, която половината население има достъп, полудостъп до електричество. Нали, смисъл, уж имат електричество, ама то спира непрекъснато и не знам си какво там. Електрификацията на страна като Индия ще отнеме гигантски ресурс, а зад цялото това нещо стои Африка, която между другото ще изкара парите, за да може тя да се развие благодарение на този бум на суровините, защото огромна част от тия суровини в момента се добиват там.
конкретно с мета, не точно, защото мета здобива основно Чили и Перу, но много други метали, основно от Африка идват. И не само метали. Африка ти първа ще се развива като място на добив на нефт и газ, между другото, и въглища. Африка има много голям ресурс, който огромна част от него даже не е още проучен както трябва. Но въпросът е, че човечеството, хората, всичките хора по света искат да живеят, искат да имат висок стандарт. Значи представете си какво значи не само да електрифицираш Африка, Индия и т.н. Ами тия хора искат климатици, искат коли, съответно пътища трябва да се направят, ЖП линии. Нали? В смисъл, това са гигантски мащаби. И цялото това нещо се случва все по-бързо. Истината е, че добива не успява толкова бързо да реагира, защото става все по-труден. Значи, един проект за нова голяма мина за мед, примерно, в Европа отнема поне 20 години за да се случи. От както го откриеш на находището, докато минеш през всичко, минимум 20 години, ако изобщо ти разрешат. Вие виждате в България какво става. България протестират против проучването, нали? Да не говорим за развитие на проект. И нещата спират на ниво много преди да се е случило каквото иде. Развитието на мините по целия свят започва да става трудно, защото истината е, че нали, добива е много инвазивен. Нали? Това е много... Нали, видяхте тая мина от Индонезия, която ви показах. Нали? Това е гигантска дупка с огромно въздействие на около. Там работят 40 000 човека. 40 000! Но той нещо се случва, между другото, на 4000 метра на морска височина. Човек не може да се го представи. Аз не мога да се го представя. Нали? Гледал съм само картинки и филмчета. Някой ден, дай Боже, ще я шевя. Въпросът е, че това е изключително инвазивно нещо. Това е много разрушително. И никой не го иска. До себе си. Обаче никой като не го иска, те откъде ще дори. И това е огромният проблем. Инвестициите в нови, в разкриване на нови находища са, хем ги има, хем са много, обаче резултати няма. Защото е ужасно трудно да развиеш на ново находище. Ако погледнете списъка на 10 най-големи медни находища, които ти първа нали, ще се развиват, там ще видите, на второ място е Pebble Creek в Аляска, едно находище, което от 25 години го мъчат и он един им отнеха поредното разрешително и не могат, хората не могат да го направят. Защото разбираш ли, има там някакъв милиардер наблизо, който има имение и който е направил всичко възможно, нищо да не се случи. И това нещо не е еднократен случай, това е навсякъде така. Всъщност ние имаме, човечеството само се създава огромен проблем. Нали? Хем иска да потребява и да има нали, всичко да е все по-хубаво и по-лесно. В същото време на теб трябва ресурса, обаче ти не искаш, никой не иска този ресурс да се добива там, където той живее. Това е гигантски проблем. А има ли алтернативи на мета, които биха могли през иновация, през... нещо подобно да се ползват. Говори се за алумини, че може да се ползва. Да. Ами гледай сега, мета точно за това е толкова трудно нещо. Защото тя е почти незаменима. Алуминия има 1,5 пъти по-ниска електропроводимост от мета. И да, алуминия замества. Примерно, далекопроводите тия, големите далекопроводи, много отдавна са правят от алумини. Защото алуминия е много по-лек от мета. Но пък трябва да са много по-дебели, за да можеш да пренесеш на такова количество електричество. Обаче, когато се стигне до приложения, където има нужда от много висока топлоелектропроводимост, единственият метал, който се сравнява с мета и е всъщност малко по-добър даже, е среброто. Само, че среброто, нали, се сеща, че доста скъпчко ще излезе цялата работа.
Мета, примерно, беше заменена благодарение на телекомуникациите. Представете си, че нямаше телекомуникации, а трябваше на всяка ресточка да е с медни жици из цяла Африка, примерно. Мини няма, тя планетата няма как да достави толкова много мед. Обаче се случиха телекомуникациите. Нали? Медта бе заместена в огромен мащаб. В същото време в момента точно телекомите, заради 5G мрежата, изисква много, много, много по-голям брой базови станции, които да ретранслират сигнала, което означава много мед. Пак. В смисъл, жицата е няма, обаче ние имаме такъв гигантски дейта трафик вече, че ти пак трябва страшно много ресурс да вложиш. И той е мед, стомана и умини. Това са базовите неща, без които няма как да се случат нещата. И оттам нататък вече има много особености. Сега примерно голям хайп е лития заради батериите. Нали така? Само че с лития има следния базов проблем. Днеска литиево-ионните батерии са най-добрата технология. Утре, не се знае, утре може да излезе, примерно, ако успеят със създаването на solid state батерията, която е събазирана на натрий, няма лити изобщо, изведнъж всички инвестиции в добив на лити се окажат безсмислени. И точно затова компаниите страшно трудно, защото добивния бизнес е ужасно капиталоемък. Ти вкарваш някакви милиарди предварително, за да изкараш нещо след 15-20 години. Това е огромен риск е в момента да се вкарат пари в добив на литий, просто защото ти няма как да си сигурен, че утре ще има пазар. До вчера нямаше пазар за литий, днеска има гигантски пазар, утре обаче не знаеш дали ще има. Същата история е с кобалта. Ако успеят да изкарат кобалта от батериите, кой знае какъв смисъл в добив на кобалт, няма да има. Подобна история е с никела. Никела в момента е много нужен за батерии, обаче тая технология толкова бързо се развива, че ти не знаеш утре дали ще има нужда от него. И затова е много трики момента тук. И затова е много така, доста по-рисково е. Докато стомана, алумини и мед нямат заместване. В смисъл, тия неща са базовите неща. Без тях няма как да направиш каквото и да е. Фундамента на всяка инфраструктура, общо взето. Нещо, което на мен така ми направи силно впечатление, са електромобилите и така, както и заради батериите, така и заради самото така, целият този хайп, който се създава около така, zero emission нали, така, vehicles, моторни превозни средства. Това, което видях е, че в момента електромобилите са 3% от общия брой в световен мащаб, и ако станат 6%, този прираст от 3% ще глътне цялото количество мед, което ние произвеждаме. Има ли нещо вярно в това? Така е. Точно така е. Значи, цялата тая работа с електрификация, с тоталната електрификация, тя звучи много добре. Нали? Всичко е супер. Обаче в момента, в който ти почнеш да стигаш до голям мащаб, ти опираш границите на суровините, с които разполагаме. И в един момент батериите, между другото, до вчера цената им падаше. Тази година, аз съм готов да се фана на бас, тази година, 2021 година, за първи път цените на батериите няма да паднат. Просто защото лития се умножи по 2 вече, медта се умножи по 2, никела се умножи по не знам колко точно, кобалта същата история. Базовите нали, металите, които ти трябват за тия батерии, те почнаха стават много скъпи и то не е само батериите. Човек не се дава сметка. Той един електромобил, в сравнение с нормален автомобил, има 4 пъти повече мед в него. Само че
Ти за да го зареждаш, детето трябва зарядна станция. Тя изисква ужасно много мед. Тая зарядна станция, за да функционира при нужното напрежение, цялата мрежа в твоя квартал трябва да е апгрейдната на това ниво, така че ако случайно трима души тук на една улица имаме електромобили и тръгнем да ги зареждаме едновременно, да не спре тока. Защото тока ще спре в момента. Не, в смисъл, аз живея в Драгалевци, тук малко да се увеличат електромобилите и ще почнем да живеем на режим на тока всяка зима. Просто защото мрежата, тя не може да поддържа такова голямо потребление. И хората не си дават сметка всъщност каква гигантска инвестиция е нужна, за да можеш изобщо да използваш електромобил. И тия неща, между другото, те са 3% от продажбите на нови коли. От целия флот съществуващи коли са все още миниатюрна част. И данните показват, че между другото, особено в щатите, електромобилите се използват страшно малко. Карат ги по 7-8 хиляди километра на година. Което е смешно. Там се карат колите по 100 хиляди километра на година. Истината е, че продажбите на нормални автомобили и на пикапи, и на SUV-та и т.н. са десетки пъти по-големи, особено в щатите и в Канада и всъщност в целия свят. Най-продавания модел автомобил в целия свят, изключение на Европа, е Toyota Hilux. Не се сещате за каква кола говоря. Пък в щатите е Ford F-150. В смисъл, и той се продава стотици пъти повече от всякакви електромобили. Просто защото човек, който реално има нужда от, нали, работеща кола, която да носи влачи и т.н. и да е reliable, не си по електромобил. Това е реалността. Сега големите продажби последната година се случиха в Европа и се случиха заради гигантските субсидии. Но това много бързо ще се насити. В щатите има спад, миналата година имаше спад на продажби на електромобили, защото намалиха субсидиите. Китай съвсем малък ръст. Електромобили се продават там, където има субсидии. Тук отворете навънка, излезте на улицата и ще видите колко електромобила има. Не, това е реалността. Българския пазар в момента представлява много по-добро отражение на реалността, отколкото германския. Просто защото там се продават субсидии, там не се продават в момента. Електромобилите ще растат, но ще бъде бавно, ще отнеме време. Реално човек, ако иска да знае каква енергия ще се ползва за транспорта в следващите 5-10 години, трябва да погледне какви са били продажбите на коли в предходните 5-10 години. Защото тя една кола живее 20-25 години реално. Не е нещо, което, нали, е така се сменя от днеска за утре. А човек дори да си продаде колата, нали, тя продължава да живее някъде друга, някой друг я кара. И ако погледнете в България какви коли има по улиците, веднага разбираш, че това с подмяната на автопарка всъщност няма страшно дълго време. Добре, тук ще позволя да завъртиме темата към зелената сделка, към това, което политически така добавя гориво към този огън и към това непрестанно търсене. Виждаме едно движение огромно на екоактивисти, хора, които съм сигурен, че имат добри намерения, но пък така, моето мнение е, че това има много пост-ефекти, които те не могат да оценят добре. Какво се случва според теб с тази зелена сделка и на къде отиваме чисто икономически, продиктувани от всички тези правила и промени? Виждаме въглеродни тарифи постоянно. За миналата година въглеродните
въглеродните квоти поскъпнаха с 300%. Тоест европейските, мисля, че в момента се котират на 45 долара, бяха 15 долара миналата година по това време. Тоест една от най-добрите сделки. Да, да, знаете ли какво се случва? Това с въглеродните квоти. Значи квотите миналата година бяха около 20-25 евро, сега са към 45 евро. Това, което се случва с квотите, е много просто. Европейската комисия уж създаде пазар. Нали, идеята беше да има определено количество квоти и да се търгуват. Само, че с зелената сделка Европейската комисия де-факто каза на този пазар, пичове, ние задължително ще увеличим цената на тия квоти. Правите квото, правите, цената ще се увеличава, защото ние имаме за цел въглерода да стане много скъп, за да затворим всякакви въглишни централи, газови и т.н. Де-факто Европейската комисия и правителство в Европа казаха на спекулантите, купувайте. Тя цената ще се увеличава. Не, като и да правим. И това се случва. Не, най-сигурната инвестиция в момента е да си купиш въглеродни квоти и да ги държиш. Ти знаеш, че след 2 години те ще са двойно по-скъпи. Гарантирано е. Защото Европейската комисия какво прави? Тя създаде те наречения Market Reserve механизъм. Като видяха, че цената не се дига на въглеродните квоти, изтеглиха 25% от тях и казаха, ние тук сега тези квоти ги слагаме настрани, да ги пазим, нали, за доброто бъдеще, не знам за къде ги пазят, но направиха с единствената цел да се дигне изкуствено цената. И то това стана. И сега въглеродния пазар е, за мен е, няма по-сигурна инвестиция от това, да купиш въглеродни квоти. Ти гарантирано от правителствата на Европа ти е гарантирано, че тая цена ще се увеличава. И това убива въглешната електроенергия тотално. Значи въглешни централи де-факто не могат да вирят, нали, в такива условия. И знаете ли какво се случва? Европейската зелена сделка е де-факто газова сделка. Защото Европа не иска ядрени централи масово. Европа с тая политика де-факто закрива въглешната електроенергетика. И хората си мислят, хората го правят уж с идеята, че видиш ли всичко ще стане ВЕИ. Да, ама не. Просто защото то няма как да стане това. ВЕИ-то, нали, днеска беше чудесен ден, имам топла вода. Защото имам слънчеви панели, имам топла вода от слънцето. Оня ден обаче не беше чудесен ден. Нали, топлата вода трябваше да дари от електричеството. Тоест, не, ти нямаш никаква гаранция за нищо с ВЕИ-тата. И прекрасните случаи в Калифорния и в Тексас много така прекрасно показаха какво се случва, когато си се объркал много, нали, и се хвърлил тотално в тая посока. И реалността в Европа е следната. Европа става все по-зависима от вноса на газ, защото добива на газ в Европа малко-малко умира, Холандия се затварят там полетата, англичаните все по-малко газ успяват да изкарат от Северно море. Норвегия прави пари, като ненормални правят пари, нали, от добива на газ и нефт. Продават газ и нефт на Европа и си купуват Тесли, нали, горе-долу и правят. И са бият в гърди, че са много зелени. Но де-факто Норвегия е нефтогазова страна. Тя е по-зависима от нефта и газа, отколкото Русия е зависима от нефта. В смисъл, Норвегия е тотално нефтогазова економика. И Европа става все по-зависима от Газпром и от вноса на LNG от където и да е по света. Просто защото въглешни централи, те хубаво ги затваряме, обаче вместо тях трябва да работи някой. Газа работи вместо. Това е реалността. И сега, колко далеч стигнем с цялото това нещо и докъде ще се забатачим, честно казано, нали, трудно ми е да предполагам. Много е интересно както бяха твърдо против ядрената енергия и газа. Европейската комисия тук последните месеци почнаха да говорят ни други неща. Осъзнаха, че без ядрена енергията сралта някак да стане. Осъзнаха, че с газа, колкото я се говорим за водород, то е водород чудесна идея, нали?
Обаче има едни технически подробности там, дето не се решават просто е така. Те дори с пари не се решават. Мисъл, има толкова много технически неуредени неща в ползването на водород, че колкото и пари да налееш, няма как да го направиш. И малко-малко осъзнават факта, че ще трябва да се ползва повече ядрена енергия и газ. Между другото, добива на уран ще бъде следващата ми инвестиция, вероятно, защото в момента, в който Европа направи завой по отношение на ядрената енергия, а пък там в Китай, Индия, наляво, дясно, те се инвестират твърдо, защото няма, те са наясно, че няма друг избор. И другото нещо, което трябва да се случи в Япония да, да тръгнат пак ядрени централи, защото след Фукушима те ги затвориха масово, което веднага им дигна потреблението на въглища и газ и съответните въглеродни емисии. Те знаят, те нямат, наясно са хората, че всъщност нямат избор. Ако искат да намаляват емисии, трябва да отворят ядрени централи. Тая политика в момента, в който се промени на пазара на ядрено, на пазара на уран, ще настъпят сериозни промени, защото това беше, това е пазар, който се срина след Фукушима. И там ще има възможности за доста значими печалби, според мен. Аз също от това, което се запознавам с урана и с ядрените централи, е, че те първа се очаква наистина да има много голям скок и много централи да почнат да се отварят, особено и в Штатите. Това, което спомена за Тексас и за Калифорния, е един от примерите, които използват. А и също така, че в Казахстан е един от най-големите производители на, тоест мини за уран, и го смятат това за една от така най-асиметричните сделки от към риски и възвръщаемо, защото просто се купува за много дълъг период от време самите централи. Да, значи вижте, Казахстан е много рисково място, нали, от което да зависиш в голяма степен. Между другото, тук ще вляза малко подробности за минния бизнес. Минния бизнес има три типа компании. Големите, топ компаниите, които държат големите мини по света, има и такива средни и те наречените джуниор компании, които се занимават основно с exploration, нали, с проучване, с установяване на някакви находища, и те продават проектите си на другите. Значи в минния бизнес големите печалби от към ръст на акциите могат да се направят преди всичко в джуниор компаниите. Тия хора, акциите им са много евтини, но в момента, в който намерят нещо и го докажат, нали, и имат реален проект, акциите им се изстрелват в небето за отрицателно време. Не, тук говоря за ръстове от 10, 15, 20 пъти в рамките на няколко месеца. Това, разбира се, в моето портфолио има такива инвестиции, защото това е, как да кажа, изкуството да печелиш от суровини е свързано с джуниор компаниите. Много голяма степен. Сега, разбира се, там риска е много висок. Те така могат да не намерят нищо. И да останеш празни ръце. Та там трябва наистина да знаеш какво правиш и да четеш сериозно и да разбираш геоложките резултати от проучванията. Защото иначе се загубен. И другото нещо. Ако искаш всъщност да правиш, да инвестираш в джуниор компании, ти трябва да имаш достъп до борсата в Торонто и борсата в Сидни. Австралия и Канада. Там са листвани тия компании. И тук стигаме до един особен момент. Защо аз още работя всъщност с експат? Ами тия хора имат достъп до целия свят. В смисъл, аз ако искам утре да купя нещо от борсата в Куала Лумпур, пък аз съм си харесал там нещо, между другото, просто се обаждам и го имам. През всичките платформи и не знам си какви неща, това не става. Те ти дават достъп до Нью Йорк,
Лондон, Франкфурт и горе-долу толкова. Но, ако не можеш да оперираш в Торонто и в Австралия, ти нямаш достъп до големите възможности, свързани с мините компании. Това е много важно в този бизнес. Достъпа. Да, имаш достъп. А директно в компаниите ли инвестираш или в някакви така, колективни инвестиционни схеми, които следят този тип сектор изцяло? Ами, имам няколко инвестиции в в ETF и минах през няколко инвестиции през ETF, когато още не бях сигурен за това коя компания искам да си избера. Силно предпочитам да инвестирам директно в компаниите. Просто от макефи. Смисъл. Много по-готино е да се ровиш там, да четеш, да разбереш какво се случва. Риска е много по-голям. Значи, примерно с мета, има си един ETF, Copper, Global X Copper Miners, където имаш 20-те най-големи такива... Freeport е част от него, естествено. И то много голяма част. В смисъл, нещо от сорта на 6-7% е Freeport. Сега, разбира се, ретърна на ETF-а е двойно по-нисък, отколкото инвестицията ми в Freeport, примерно. Изкуството е да победиш ETF-а, който е на съответния сектор. И мене ме дърпат компаниите. Значи, аз имам много ясно разпределение на между енергия и суровини горе-долу 50-50. И в самите сектори, примерно енергия, гледам да имам 50% тежест на така, големите играчи и 50% разни по-малки, където виждам, че имат много голям потенциал за възвръщаемост. Освен това, и в двата сектора е много умно да инвестираш в сервис компаниите. Примерно в добива на нефт и газ има страшно много... Тия компании, дете реално вършат работата по сондите и наляво надясно, като Шлумбергер, Халибъртън, Бейкър Хюс, те са най-големите от тия. Тия компании бяха брутално ударени от кризата и също така прекрасно ще излетят нагоре в следващите 2 години. Просто защото тях приходите им много силно спаднаха, но ако се случи това, което аз очаквам, следващите 2 години ще имат много голям ръст. Просто защото и в нефта е... Всъщност нефта е за мен следващата голяма криза ще дойде с нефта. И тая криза ще се случи много по-бързо, отколкото хората си мислят. Просто защото има огромна дупка от към инвестиции в нови проекти за добив на нефт и газ. Основно на нефт. Света живее с някаква така идея, че се електрифицира и нефта повече няма да му трябва. А това е тотална заблуда. Колкото и да звучи неустойчиво, нали? Но реалността е така. Значи, ако погледнете на Американската енергийна агенция, те правят едни такива ежемесечни short-term energy forecasts за различните, нали, горива и цялата енергия, която се ползва. Тия хора последните 4 месеца, всеки месец, прогнозите им за потреблението на нефт се вдигат. Нали? Вдигат се от гледна точка на това, че очакванията за потреблението в Q4 2021 година всеки месец се апгрейдват нагоре. И за 2022 година в последната прогноза априлската, 2022 година дава средно потребление от 101 милиона барела на ден. Това е потребление, което света до момента не е стигал никога. И всъщност света не е в състояние да го произведе, да го добие. И тогава ще стане много интересно. Тоест ти очакваш шок, подобен на този, който видяхме
в края на миналите 10 години, там около 2009-та, шока от 2... барел $150 и нагоре. Шока от 2007-2008 ще се случи в рамките на 2 години пак. Просто защото последните 5 години инвестициите са много ниски, капиталите излязоха от този сектор. Останаха единствено и само държавните компании. Последните 20 години има огромно преминаване на прехвърляне на стойност в този сектор от частните компании, нали, Shell, BP и т.н. Към държавните. Saudi Aramco, китайските, нали, Газпром, Роснефт и т.н. Значи, държавните компании в момента контролират огромна част от запасите и дават гигантска част от добива. А това е изключително опасен момент. Те ще се възползват. Бъдете сигурни. Значи, ОПЕК в момента, в който има търсене и те контролират добива, ще умрем прави тук. Да. Ще се възползват веднага. А какво мислиш за United States Oil Fund? Защото сега набързо отворих графиката през 2008 август месец, когато стига $147. Много добре си спомня, защото аз го търгувах тогава петрола. Тогава още бях брокер на борсата и активно търгувах. Тогава цената на една акция от United States Oil Fund, USO, беше 900, стигна $950. В момента е 44, т.е. това е 90 и тя падна до около 18-17. Да, миналата година април. Да, какво мислиш за... ти как би отиграл един такъв ценови шок, който, за който говориш, и в който Middle East, Близкия изток и Русия дори имат интерес. Видяхме, че специално миналата година целият това негативната цена на петрола всъщност се получи от така една хубава завръзка между Русия, Близкия изток, едни танкери. Ами те направиха една голяма глупост. Те влязаха тогава в ценова война и много бързо бяха наказани от реалността. Но след това изключително бързо преминаха към стратегията, която аз очаквах, че ще приложат. Съкратиха добива, така че, нали, нещата да малко-малко да се връщат в нормалността. Аз предпочитам да инвестирам през компании. За известно време, между другото, миналата година, април месец, купих не от този фонд, някакъв друг фонд купих, който следва цената на американския лек суров петрол. Mm-hmm. Помня вече какъв фонд беше. Купих го точно покрай големия срив. И след което, нали, като се умножи по две горе-долу, го продадох и инвестирах в акции на компании, които са свързани, нали, с този бизнес. Просто защото акциите на компаниите, някои от тях толкова силно се сринаха, а те много, те са изключително така, нали, ако имаш 1% увеличение на цената на нефта, някои акции се дигат с 5-6%. И горе-долу го спазват това съотношение в някакви ценови рамки. И освен това, някои компании готнаха вода брутално. Особено от по-малките американски компании, които са, нали, в добива на шистов нефт и газ. Те бяха на... Ей, толкова суд, нали, много компании фалираха, много компании, особено в офшорния дрилинг, фалираха. Аз някои от тях ги следях, защото видях, че станаха много ефтини. А да си купя, то пазе, че фалира. Слава Богу, нали, че си бях купил. Но
Но сега това, което ще се случи с нефта и газа е, че нали, всяко едно, и то се вижда ежедневно в момента, всяко едно дигане малко на цената, веднага дърпа цените на акциите на тия компании нагоре много силно. Освен това, тия компании, особено в американския добив, те ще започнат да разпределят дивиденти за разлика от това, което правиха последните 5-6 години. Последните 5-6 години те бяха непрекъснато в някакви заеми. Нали? Сега смениха стратегията. Те няма да почнат да добиват толкова бързо, колкото добиваха преди. И точно това, между другото, ще доведе до кризата. Защото американският добив спадна устойчиво спадна с около 3 милиона барела на ден. Падна от 14 на 11, нещо такова. И този добив, ако не си инвестирал достатъчно, ти не можеш от днеска за утре да го върнеш. Няма как да стане това. Така че аз предпочитам компаниите, може би, защото ми харесва риска, свързан с конкретните компании. Не знам, това ми е... Определено ми харесва, нали, на всяко Q да виждам някакъв дивиденд, който се появява в сметката ми. А най-големите компании в мини и в добива на нефти газ имат навика да разпределят сериозни дивиденди. Ти от най-големите ли си се насочил така или повече имаш... Не, имам, аз нали казах, имам, не, гледам портфолиото ми да е добре разпределено между големи и малки. И тия, които носят голямата печалба като капиталова, като капиталов ръст, са малките. Големите, Freeport и Alcoa са някакви уникални случаи, нали, големи компании да имат толкова голям ръст, нали, на акциите. Mm-hmm. Но по-малките компании са тези, от които очаквам всъщност още по-голяма възвръщаемост. Да. Наскоро и Уорън Бъфет така закупи много голям дял в Шеврон. Аз си спомням и преди време Ексон беше най-голямата по пазарна капитализация компания в света, още Сауди Арамко не беше публична компания. Тогава обаче сега пък имаме един такъв, минахме през цикъла на технологичните компании. И от това, което си говорим, аз също поделям това мнение, че всъщност това, което се случва с повишаването, може би, на лихвените проценти от големия ръст в суровините, ще трябва да се увеличат лихвените проценти в някакъв аспект, което пък ще промени изключително много оценките на тези технологични компании и ще се завърнем отново към компании, които са с такава в реалния, с реални активи, които се занимават. Но това, което казваш за петрола, е много интересно. За газа подобно ли е мнението ти? Ами, аз от газа, между другото, спечелих доста вече. И още повече спечеля, защото газа е в огромна степен страничен продукт от добива на нефт. И огромният срив в добива на нефт просто автоматично доведе и до по-нисък добив на газ на много места. Обаче пък потреблението на газ не спадна. Даже напротив. Октомври, ноември, зимата имаше голяма криза с газа, особено в Азия, където, както можеше да се очаква, там като стане студено наистина, в Китай, Южна Корея и Япония, ами тия хора масово преминават към газ последните няколко години като отопление, просто защото това е най-чистото отопление в града. Ти заместваш въглищата. В Китай конкретно заместваш въглищата с газ. И говорим за заместване на, нали, говорим за стотици милиони домакинства в рамките на няколко години, които преминават към газ. И
На мен ми беше пределно ясно, че има криза с газа. Просто защото заради по-ниския добив на нефт ти автоматично имаш по-нисък добив на газ. А уния там им трябва. Просто там такъв гигантски ръст има на потребление, че няма как. А между другото също се чуи в Европа тази зима. Тази зима са изпразниха газовите хранилища рекордно много в Европа. В момента са рекордно празни за това време на годината. И съответно ще има рекордно високи цени, за да се нагнети достатъчно газ за следващата зима. И Газпром е най-големият победител от това. Да? Газпром просто направиха безумни пари тази зима и ще продължат да правят. Но интересното в случая е, че ако човек има достъп, пак казвам, до пазарите, тая криза в Азия, която беше лесно да се предвиди, може да намери начин да спечели от нея много сериозно. Не, аз това, което направих, буквално писах един имейл на момичето от Експат, което там ми изпълнява поръчките и казах, гледай сега, купи ми от тая компания днеска, ще има драма с газа, тия ще направят пари. 4 пъти ги чакам да се увеличат. Увеличиха се 4 пъти за 4 месеца. В смисъл, доста лесно е, ако имаш достъп до борсите, които ти дават възможност да купиш нещо, нали, където знаеш, че ще стане нещо. Знаеш, че ще стане екшен. Това е... И такива големи ръстове, естествено, от големите компании, няма как да ги очакваш за такова време. Трябва да намериш малка компания, която е в позиция да изригне покрай някакво такова събитие. И това е стана. За което ти трябва експертиза, която ти имаш? Ами, аз съм, много съм свикнал да правя разни анализи, да събирам данни, да чета, да пиша. Това вече толкова години това правя, нали? И просто реших, че е крайно време някакси тия неща да ги използвам по начин, който да ми носи пряка възвръщаемост. Да. И между другото, ти спомена съвсем бегло, че с Експат сте стартирали продукт, който така отражава твоите покупки. Разкажи ни малко повече как точно работи това нещо. Да, то още не е ясно точно как работи. Нали, в смисъл, идеята е следната. Аз си оперирам с моите пари, нали, моите акции, които купувам и продавам. И нали, всеки клиент на Експат, който желая, мога да каже, хора, моля ви се, нали, 50% от портфейла ми, примерно, нали, да се управлява по акъла на Боян. И обзето, колегите от Експат практически купуват на този човек същия микс, нали, mm-hmm. по амаз. Без абсолютно никакви, нали, аз нямам никакви отношения с никой, но след като, нали, реалността е доказала, че взимам някакви смислени решения, нали, Експат решиха, че има смисъл, и нещо се използва за други клиенти. Точно толкова просто е. Няма никакви усложнения в цялата работа. Сега ще го видим как ще работи. Аз ви казах, ние ти първо го създаваме това. Сега, разбира се, в дългосрочен план, ако цялата работа се окаже много успешна, идеята е да създадем в някакъв момент активно управляван фонд. Като останалите фондове на Експат, нали, от който ти можеш да си купиш дялове и който фонд... То, разбира се, не може само на моя акъл да се разчита, защото, нали, аз разбирам някакви неща. От друга страна, аз не съм финансов анализатор. На мен това... Аз мога да направя някаква супер кретенска грешка, нали? За което, разбира се, колегите от Експат ще се погрижат да не се случи, защото на тях ти ме работа. И даже, нали, когато съм правил някакви инвестиции, съм коментирал с Даниел, който е изпълнителен директор. Ме коментирали, нали, има ли смисъл, в какъв инструмент. Нали, примерно това с Азия, с газа. Аз им се обаях и им казах, хора, тук ще се случи това нещо. И обсъдихме, нали, по какъв начин могат да се направят пари от него.
И това е, това е механизма. Аз имам някакви такива специфични знания. Те имат наистина знанията за това как функционират пазарите и достъпа до пазарите. И това е, се оказва за момента доста печеливша стратегия. Разбира се, гаранции няма. Вие знаете как е. Утре коронавируса, ако се върне и потреблението на нефт се срине пак, нали, цялата работа ще се оказала грешка. Само че аз оперирам винаги с оптимистична представа за развитието на света. Нали, за мен е миналата година, март месец, нали, базата, от която изхождам, е, че мамка му това нещо ще мине. Нали, няма как да продължи до безкрайност това нещо. И аз почнах да купувам, нали, акции на компании, които разчитат на възстановяването. Които разчитат на това, че, нали, един ден нещата ще се върнат на местата си. Сега, мога да дам друг пример. Луфтханза. Луфтханза, нали, като всички авиокомпании, се беше сръгнала зверски. И аз викам, много яко, тия ще се възстановят. Тия посмъртно немци няма ги оставят да умрат, първо. Нали. Правителството със сигурност няма ги оставят да умре. Купих си от Луфтханза и почнах да следя какво се случва. И в един момент на мен ми става ясно, че всъщност тия хора, те много дълго време ще са ужасно забатачени. Те нямат реално, не ги виждам скоро, нали, да излязат. Освен това, правителството на Германия почна да поставя някакви такива условия на компанията, че тя нормална компания няма стане от нея. Така че ги продадах на твърде ниска печалба, нещо от сорта на 20%, нещо такова. Което не е малко всъщност за няколко месеца, но бързо реших, че потенциал няма. И сега, ако ги погледнете, те се търгуват на същата цена, която съм ги продал, мисъл, не съм мръднал. Просто защото този сектор се оказа ужасно силно ударен и не му се вижда края. За съжаление. А не смяташ, че една голяма част от петрола, който той така генерираше като търсене, всъщност така ще остане като дупка, която да има възможност да се компенсира от някоя друга индустрия, която трябва да пика това. Тя вече се компенсира. Корабите горе-долу почват трафика, товарния трафик, конкретно корабите, има толкова голям ръст, че почват да компенсират липсата на полети. От към потребление на гориво. Но другото нещо е преди всичко, нали, транспорта на хората, там, автомобилите, които всички караме. Има много интересен ефект пандемията. Хората слязаха от обществения транспорт и няма скоро да се върнат. Това... Не знам дали го забелязате и в София. Аз такива задръствания, каквито има напоследък, аз буквално не помня. Съгласен съм. А щом го виждаме в София, значи си представете какво случва в щатите. Просто има много интересни ефекти, много разнопосочни ефекти. Както имаше намаление на трафика покрай пандемията, така изведнъж хората масово ще се качат в колата и няма да слязат от нея, защото се чувстват много по-сигурни, нали, в колата си, отколкото в автобуса или където ще е. И другото нещо е, че много интересно, колкото и да се говори и пише, всъщност хората продължават да купуват все повече, все по-големи коли. SUV, те наречени SUV клас. Нали. Масово, дори в място като България, където, нали, всъщност в София е хубаво да имаш SUV, защото мога да се качиш на всеки бордюр. Ей, хората го използват. Аз какво говоря, аз имам Nissan Qashqai все пак. Така че... Да. Добре, нека да преминем към заключителната част. Въпроси. Тук има доста хора, които ти задават въпроси. Така, секунда. Как да сме сигурни, че цените на мета не се манипулират като тези на златото и на нефта?
Цената на нефта се манипулира, защото там има картел. Това е вярно. Цената на златото за мен е тера инкогнита, защото златото е финансов инструмент. Той не е индустриален, нали, метал. Цената на медта няма как да се манипулира. Значи в медта имаш огромен брой доставчици и огромен брой потребители. Там не знам какво трябва да стане. Не, единствения, между другото, единствено и само Китай е в състояние да контролира по някакъв начин цените на разни метали. Като аз мисля, че те са направили доста стокпайлинг миналата година. В смисъл, накупили са много метали, които седат натрупани някъде. И в един момент, ако решат, че е твърде скъпо, могат да ги пуснат на пазара. Това едно време се е правило от разни държави, отдавна не е модерно, обаче съм сигурен, че китайците имат някаква такава стратегия. Няма друг никой не е в състояние да манипулира цените на медта. Имайте предвид, че Китай потребява около 55% от медта в света се потребява в Китай. Тоест, нали, всичко е много зависимо от това какво се случва там. Обаче, нещата са много прости. Китайската икономика, за да има тия ръстове, които има, трябва непрекъснато нещо да строи, да произвежда, да инфраструктура да се прави. Трябва непрекъснато нещо да се случва. А нещата няма как да се случват без металите, без базовите метали. И ти просто нищо не можеш да направиш без тях. Така че, нали, те може и да искат да манипулират, обаче как ще манипулират, като, нали, ако искат да правят, да произвеждат нещо, те трябва да го ползват. Не виждам аз нещо подобно ОПЕК при мета няма как да има. Да, защото няма концентрация на производство. Има концентрация на мини в Чили и Перу. Значи Чили и Перу общо произвеждат около 40% от медта идва от там. В Чили, в само две държави. Но там пък, между другото, ако земя се натресе някой комунистическо правителство в Чили или Перу и ако вземат да национализират добивния сектор, ще настъпи наистина тотална криза за мед. Не, в смисъл, няма откъде, няма да има отде да дори мед. Но това са някакви имагинерни истории. Да. Добре. Друг въпрос. Как ще коментирате това, че ако една суровина поскъпне до ниво нерентабилност, се сменя технологията, която я ползва или се увеличава добива рециклирането й? Да, това е така. Ако имаш алтернатива. Нали, ако. Аз не случайно ви казах за, нали, другите метали, технологично могат да бъдат заменени с разни други неща. Най-базовите стоманата, алуминия и медта, ми с къв материал ще ги заменим? В смисъл, да, ако се тръгне към технологии, които, ако примерно медта стане ужасно, ужасно скъпо и тръгнем към някакви други решения, ами електрификацията като процес спира. Защото просто ти нямаш друг материал с такива свойства. Просто няма. И дори и да има, нали, тук говорим за десетки милиони тонове, които ти трябва. Нали, този материал, деждо е. Физически няма как да стане това. А за рециклирането, значи рециклирането дава от 25 до 30% горе-долу от медта в световен мащаб всяка година. Горе-долу максимум до 10 милиона тона мед се рециклират, но там пак имаш таван, който е обусловен от това, че тя медта е заключена, просто е фиксирана в някакви неща. Ей, сега, ако стане ужасно скъпа медта, ми, не да знам, аз няма си съборя къщата, за да изваря медта от нея, да я продам. Защото трябва да живее някъде. Никой няма да го направи. Ей,
А пък, ако се разходите по селата в България и забележите колко коли гният, по дворовете, какви неща има разхвърлени, те седат там. Това са неща, които безкрайно дълго време висят някъде и те няма механизъм, който изведнъж да ги вкара в икономиката някъде си. Не знам как му остане. Да. А кое от кое е нещо, което най-много се рециклира медно? А, не знам. Примерно БТК, ние работим с тях. Те варят всяка година някакви огромни количества от старите жици, дето са наляло надясно, нали, по цялата им мрежа. Много неща се рециклират. Но те ги подменят. Но те ги подменят, реално. Ами не, те ги подменят не? С оптика. Те нямат нужда от нова медна жица. Така че там имаш едно такова рециклиране. Имаш много неща се рециклират. Колите се рециклират, нали? Само че нормалните коли съдържат много малко мед. А пък електромобилите искат 4 пъти повече. Смисъл. И хубаво ще рециклираш, ма на те ти трябва много-много пъти повече. Иначе, най-рециклираният метал, между другото, света е олово. Олово се рециклира в огромен мащаб, над 90%. Се рециклира просто, защото то е много силно концентрирано в акумулаторите на колите. Там имаш много ясна схема, нали, на заменене, рециклиране и така нататък. Това работи много добре, защото е концентрирано в едно нещо, едно малко нещо. Докато мета е в, нали, такива мънички неща, деца насякъде. И жици, и тръбички, и работи, които са абсолютно насякъде. Ти нямаш, всеки един електроуред съдържа огромно количество мед. Било то климатик, печка, какво ще да е. И тя не е никъде концентрирана в, нали, голямо количество, освен в някакви трансформатори и такива неща, които обаче се ползват много дълго време. Тоест всичко ще поскъпва, което има мед, задължително ще му се повиши себестойността. Ами, в момента себестойността на абсолютно всичко. Между другото, инфлацията, ти ако видиш данните за всички суровини, при тия растящи цени, инфлацията трябва да лети в момента. Само че някакси я няма. В смисъл, официално не е заявена. Но тя е там. Има я вече. Всеки, който строи нещо, в момента я вижда много ясно инфлацията. Абсолютно. Тя се отразява и все повече пари се вливат в реални активи. Да. Друг въпрос. Какво смятате за спада в цената на никела? Спада на цената на никела се случи по много интересен начин. Значи никела беше стигнал 20 000 долара. И в един момент най-големият китайски производител, който всъщност произвежда в Индонезия. Индонезия има огромни находища на никел. И в един момент тия китайците казаха, ние сме в състояние да произвеждаме клас 1 никел, най-високо качествения, той, който става за батерии, от латеритните находища в Индонезия. И цената се срина с 4000 горе-долу. Падна на 16 000 за няколко дни. Буквално се срина много бързо. Защото тия хора заявиха, че могат да правят алхимия. До момента никела се разделя на два класа. Клас 1 и клас 2. Клас 1 е той, който от никелови сулфидни находища основно се добива, който е с такава частота, че може да се ползва за батерии, а другия се ползва само за добавка към стоманата, нали, никелираната стомана. И е в много по-големи количества. И сега китайците казаха, ние тук ще произвеждаме от скапаната руда, ще правим качествения никел. И се сринаха цените, обаче последните 3 дни, нали, ако погледнете цената на никела в момента е 17 400. Последните 3 дни са дигнал от 16 000, стигна 17 400. Мен ми е много интересно защо става това. Честно казано, не ми пока особено, но според мен китайците ще се издънят в тая работа с алхимията.
И ако наистина се издънят, цената на никела ще се върне над 20 000 много бързо. Така че там е много интересно. Нали, една от причините цената на никела в момента също да расте е това, че Норилск, те са мега некадърници руснаците, имат поредните, нали, инциденти при тях. Две мини са наложили да ги затворят, защото поради някакви там технически причини. И ти като затвориш две мини, ако си един от най-големите производители, това се отразява веднага на световния пазар. Така че с никела е много особен момента. Тук големия въпрос е, ще могат ли от некачествените находища да произвеждат качествен никел? Ако успеят да го направят това добре китайците, цената на никела няма да расте кой знае колко много. Просто защото има много, в Индонезия, в Филипините има много латеритни находища. Но аз имам моите съмнения в тази работа. И да, имам позиция по отношение на никела. Е много интересно. Тук минаваме към една друга тема. Понеже господин Рашев е известен в бранша на устойчиво развитие и управление на отпадъци, базисни суровини, може ли да даде прогноза или предположение за закупуване на акции на фирми от бранша с отпадъци? Това е много интересен въпрос. Аз самия съм почнах да се замислям върху това. Все още нямам позиции в такива компании и не съм търсил сериозно от къде точно да вкарам пари, свързани с отпадъците. Със сигурност би трябвало да почнат да печелят значително такива компании. Със сигурност. Много ми е трудно обаче да кажа къде точно кой, просто защото не ги познавам. Има глобални играчи в този бизнес. Американски, австралийски и т.н. компании. В Европа този бизнес е толкова ужасно регулиран и толкова много, нали, изисквания има около него, че ми е много трудно да кажа, абе, това със сигурност ще печели по-добре. Просто защото в Европа е толкова, политиката е влязла толкова навътре в икономиката, че пазарните сигнали малко не функционират адекватно. И аз, мене много ме преценяват браншове, където всъщност има ужасно голямо навлизане на регулации. Това е примерно, да знам, бих ли инвестирал в компании, които добиват въглища? Не, аз знам кои компании ще правят пари от това и те не си направят пари. Обаче натиска там е толкова брутален, нали, да ги няма, че не е много умно. Просто регулациите са много, много силно влезли там. И мене затова минния сектор, между другото, много ми харесва, защото там продукта гарантирано ще се търси. Знам, че ще има недостиг глобален. И въпросът е да намериш кой ще е, нали, най-големият печеливш от цялата работа. Та така, трудно ми е дам за... Знам, че ще се случва това за отпадците, но ми е много трудно да дам акъл, нали, кой точно ще направи пари от това. Добре. Тук един друг въпрос, свързан с Газпром, понеже го споменахме на няколко пъти. Как виждате Газпром в рамките на следващите 5 години при всичките им проекти и възможността за водорода, дали ще циклят в рамките на 5 до 10 евро или е време да отлепят? Това пита Румяна Радева. Газпром съм сигурен, че ще правят големи пари и много ще печелят. Обаче Газпром, ти де-факто инвестираш в руската държава. Газпром е компанията, която издържа Русия в някаква доста голяма степен. И по
политическия риск, свързан с Газпром, е толкова голям, че аз просто не виждам. Пак предпочитам да стоя в страни от такива големи, особено компании, които де-факто представляват цяла страна. Особено нали, такива руски, където не знаеш какво ще стане утре. Въпреки, че нали, тя Европа може много да говори, нали, щатите и който ще да е. Не знам си какви там как ска, санкции, това, онова, реалността, че купуваме газ от Газпром, точка. Няма, изобщо няма опции. И, защото, каквото и да се случва, газа по тръбите винаги, то себестойността му просто винаги ще бъде много по-ниска от втечнения газ. И Газпром със сигурност ще правят много пари. Въпросът е, с тези пари обаче какво ще се случи? Окей, okay. Някакви дивиденти със сигурно ще раздават големи. Но с цената на акцията им какво ще стане, Бога ми не знам. Смисъл, аз гледам да стоя в страни от подобни. Добре, в този контекст аз имам и такъв допълнителен въпрос. При положение, че си говорихме и за ядрените централи, които Германия така, след Фукушима също предприе такава политика против тях, няма ли според теб сега да има едно такова обратно връщане, един снапбек, нали, по-малко зависими от, от Русия, от гледна точка на газа и едновременно с това гарантирана зелена енергия, която да потребяваме? Ще има. Аз съм сигурен, че Европа, Западна Европа ще се върне обратно към ядрената енергия. Германия няма да затвори ядрените централи на края на 2022 година, както е обещава. Много ще бъде смешно, защото Германия най-вероятно ще има зелен канцлер, който ще трябва да обясни на зелените избиратели защо, защо прави това, прави точно обратното на той, което са говорили за вечни времена зелените в Германия. Ще бъде много весело. Разбира се, в политиката тия неща са ежедневие. Говорим едно, правим напълно различно нещо. Просто, и знаете ли каква ще бъде логиката? Ще застанат, ще кажат, ами той климата е толкова застрашен и ще умрем всички утре. Затова трябва да запазим ядрени централи, защото иначе трябва да поддържаме въглищни. Защото това е реалността в Германия. Те нямат избор. Или трябва да правят газови централи още повече, нали, което пък Северен поток не е случайно толкова сгубутат да се случи. И ядрени централи според мен ще се върнат на мода, грубо казано. Има толкова много нови технологии там, а има и малки модулни реактори, които ще се разпространят със сигурност. И въпросът е как да се печели от това, защото ние тук си говорим за това. И не говорим за политика, ние говорим за това как да печелим от цялата работа. За мен е аз и тук смятам, че основният механизъм ще бъде чрез добива на уран, през минните компании. И пак ще разчитам на канадско-австралийски някакви такива неща. Защото, нали, да инвестираш в компания в Казахстан е сложна работа. А пък канадците и австралийците са тия, които гарантирано имат достъп до големи ресурси, знаят как да го направят и наистина могат да варят пари и да ги разпределят на шерхове. Така че, да, за мен ядрената енергия ще се върне и има механизми да се печели от... Но самите компании, които произвеждат, нали, ядрени реактори или пък централи и така нататък, там е пак толкова регулирано всичко и такъв екшен,
че аз предпочитам да стоя в страни и да гледам от страни. Повече си ориентиран към компании, които са в добива на уран или които са в услугите, т.е. в добива построяването на централи. Добива и услугите, свързани с добива на уран. Значи, от там нататък, като влезеш в процесинга на уран, като влезеш в централите, става страшно. Твърде сложно, твърде регулирано. Аз и по отношение на електрификацията. Значи, ужасно много пари привлякоха производителите на батерии. Само че реалността е следната. Ако някой в момента каже, че знае коя технология ще бъде наистина най-добрата след 3 години, той лъжи, нали, по отношение на производителите на батерии. Тоест, нали, в момента ти може да си фърлиш парите в много от тия компании. Те обаче са вече първо толкова скъпи, че ръста на акциите им аз не го виждам да се случва повече. Освен това, та има така брутална конкуренция и топва капиталоемко всичко, че те всъщност, никой от тях в момента не печели особено много. Те нямат особено голям печал. Да не говорим за производителите на електромобили пък. Те масово продават на загуба. Все още. Нали, изключваме Порше, нали, защото тия хора продават само на голяма печалба. Обаче реално Рено, Нисан, не знам си кой, всички продават на загуба. Електромобили. За електромобили говорим. Те всички се издържат от продажбите всъщност на автомобили с двигатели с вътрешно горение. Могат да говорят какво си искат. И да се хвалят колко много ще продават електромобилите нататък. Ще продават докато има субсидии. Добре. Тук е един друг въпрос. Как може ритейл инвеститорите да участват на пазара на въглеродни квоти? Тъй като каза, че е сигурна сделка. Да, идея си няма. Пак, регулиран пазар, зависим от политика, сигурна сделка е, и точно, защото е сигурна сделка и зависи от политиката, аз стоя встрани от него. Не искам да се занимавам. Нямам представа ритейл инвеститори как могат. Трябва да питам колегите от Експат, между другото. Те със сигурно знаят по-добре от мене. Да, това е интересно. Така. Да. Добре. Тук има един въпрос. Shell и British Petroleum, ще кажеш ли печеливши при прогнозата за петрола? Пита Румяна. Ми да. Вие видяхте ли последните отчети? Излязаха преди 2 дена. И на BP, и на Shell. Значи, и двете компании правят нещо от сорта на 3-4 пъти по-големи печалби, отколкото Q1 миналата година. И двете компании успяват да върнат много голяма част от дълговете си. Тия компании много бързо ще се възстановят. Но пак казвам, те, ако акциите на Shell се умножат по 1,5, в същото това време акциите на някоя американска компания, де добива шисти някъде в Оклахома, се умножат по 5. Просто защото уния се сринаха страшно много. Те слязаха много-много надолу и толкова бързо ще се дигнат обратно нагоре. Тук, ако си окей с нали, така възвръщаемост от 30-40% на година, Shell и BP в момента са ти перфектен избор. Само че аз в момента не съм окей с това, защото виждам доста по-възможност. Добри възможности, нали, аз гоня в момента. Аз вкарвам само там, където виждам възможност за умножение по 2 следващата година. Горе-долу, нали, това ми е таргет. Да. Супер, добре. Тук има един коментар. Супер инсайт, полезен разговор. Благодаря за организацията. И Боян е страхотен професионалист. Не знам какъв професионалист съм. На мен ти ми е хобби в момента. Правиш го с любов и с професионализъм явно.
Тук има един въпрос. Кой от металите ще превъзхожда над останалите в този суперцикъл? Палади, злато, сребро, уран, мед, стоман, алуминий. Ти мисля, че каза за меда. Вижте, аз говоря много за меда, защото познавам точно този бизнес най-добре. Не, защото човек като е работил с Астарел, Медет и Дънди в България и просто му се налага да познава този бизнес. Златото го оставям на страна, защото то за мен е нали, сложна история. Там не знаеш какво ще стане. Другите метали също ще бъдат на високи цени, но метала, който където света ще има наистина огромен проблем е медта. Защото съвсем конкретно, желязо и алумини, запаси по света, открити находища, има безкрайно много. Значи, въпросът е големите компании да налият парите и за да могат да почнат да добиват. Докато с медта не е така. С медта имаш проблем. Колкото и да струва, в един момент те просто не могат да увеличат добива. Защото няма. Няма разкрити нови находища. Страшно малко са. И затова аз смятам, че топ метала на суперцикъла в момента ще бъде метал. Супер, добре. Тук е един уточняващ въпрос. Ти го спомена на много пъти, го споменахме в разговора. С какви финансови инструменти можем да се възползваме сектора с суровините, освен акции? ETF-те, които съдържат акции на много компании. има и едни други инструменти. Между другото, аз съм карал пари в никела по този начин. Има едни някакви ETF или са, не знам какво са точно. Exchange Traded Notes. Да не. Не знам точно какво е, но то следи цената на никела и умножава по две. Аха, да. Да, не го знам. Leverage. Да, някакъв leverage нещо. Да. Има инструменти, които умножават по две и по три даже цените на някои суровини. Тие, дето умножават по три, твърде малко се търгуват и някакси не бих влязал чак там. Но тие, дето умножават по две, сега трябва да видиш дали са достатъчно ликвидни, нали, дали. Защото в някакъв момент може да се окаже, че и нещо де-факто не функционира. И може да загубиш парите, предполагам, по някакъв начин. Но аз именно е на такива въпроси, защото аз нищо не разбирам от тия неща. И когато трябваше да взема това решение за никела, коментирах с колегите от Експат, коментирахме няколко такива и избрахме инструмента, който според тях работи и е сейф, нали, да си караш парите там. Точно затова тук ще си позволя един съвет към всички. Ако искате да търгувате, карайте си 50% от парите някъде при някой, който знае какво прави с тях. Нали, вие си играете с останалите. Обаче риска е наистина много голям. Аз самия, въпреки че, нали, как да кажа, апетита при мен е сериозно дойде с яденето, нали, и имам огромен такъв как да кажа, порив да си изтегля всичките пари от тия, дето ми ги управлява някой друг, да ги вкарам там, където аз съм много убеден, че всичко знам, нали, и със сигурност ще спечеля, но не го правя. Не го правя просто, защото от елементарен риск менеджмент. Просто всичките теории, колкото и добре да разбираш нещо, могат да се окажат погрешни. Просто е риско. Това е. Добре, може в последствие просто да дадеш контакт, понеже виждам, че има хора, които питат дали е активно възможността в момента да се инвестира в експат според твоето портфолио и какви са условията, т.е. такива технически въпроси. Да дадем контакт на хората, на твоите колеги от експат, за да може хората да се
информират за, ами, това е лесно. За самия Аз мога, продукт. аз ще изпратя контактите. Не, то човек мога да ги намери на уебсайта, Expat Capital, лесно се намира. Но мога да изпратя контактите и да ги сложиш заедно с записа там. Да, той записа автоматично се генерира, но ще ги въведем контактите в, в коментар под... Да, еми, както решите. Не, да. Аз пак казвам, аз с чужди пари не се занимавам, аз си управлявам моите пари, експат го правят това, това е техния бизнес, те се занимават с клиенти, аз горе-долу си играя и играта ми харесва. Това е реалността. Това е най-важното и личи си, че разбираш да, доста. И всъщност не говоря за малко пари. Истината е, че карах сериозни пари в цялата работа и то цялото усещане и цялата нагласа много се променя. И едно е да оперираш с 1000 лева, друго е с 6 цифрени суми да оперираш. Има така разлика. Да. Инвестициите в една огромна степен е психологическа игра, така или иначе. Да. Така че човек трябва да бъде готов и за това да управлява риска. Добре, някакви финални думи, съвети, които можеш да дадеш така на нашите зрители, вече близо 150 човека седят с нас 2 часа близо. Стига, сериозно, това е... Да. Не е истина. Ами, какво да кажа? Значи, моята логика е много проста. Аз инвестирам в неща, които разбирам. Харесва ми да инвестирам в компании, просто защото ми харесва състезанието с пазара. Нали, някакси да намеря това, което според мен работи най-добре. Истината е, че инвестирам в там доста по-високо рискови, защото цялата работа с суровините и енергията тя може на теория да изглежда много лесна. Нали, има недостиг на мед, че се увеличава цената, то ще спечели. Обаче тая теория може да се разпадне още утре. Нали, поради някаква причина. Нали, била тя коронавирус, било то, де да знам. Китай и щатите влизат в търговска война, например. Ако Китай и щатите влияят в търговска война и почнат протекционистични някакви такива политики и някой реши, че примерно медта му е толкова важна, че няма да я дава на никой, то тогава моята компания Freeport, дето добива всичката мед в щатите, ще излети в небето. Като, защото просто те ще са единствените там. Как че де? Но инвестирайте в неща, които разбирате, не дейте рискува да управлявате на собствена къл всичките си пари, защото е просто рисковано. Има си хора, дето ги разбират тия неща. Не са само експат. Нали? Много такива... съм сигурен, че има и много други хора, които го правят това. Но това, което е важно, е да си изкарат хората парите от дюшеците и банковите влогове, защото там нищо не изкарват от тях. Но да се инвестира на база някакъв хайп, някакви такива очаквания за бъдещето, потенциални, нали, някой казал, че еди кой си ще е много велик и трябва да си вкараме парите в него. Тия неща, аз стоя много далеч от тях и силно препоръчвам да не се фърлят там. Защото това, което очаквам всъщност е S&P в един момент да почне да пада, точно заради надутите акции на много компании, които просто нямат нищо общо с реалните им резултати на тия компании. Да не казваме имена, тук веднага сещаме да. Първо. Да. Която свързана с енергия. Да. Но пък това ще се отрази и на всички сектори, не само на технологичните компании, които нямат връзка с реалността тотално. Като цяло и човек може би трябва да бъде подготвен за този сценарий, да поеме загуба, защото миньорските компании, тия junior miners, те имайки висока бета, т.е. реагирайки много по-чувствително на ни спадове, те ще падат също много и
Да. И човек просто трябва да бъде готов за такива шокове, нали, факт. които И, могат да да бъдат. знаете, че в един момент ще се случи шок с нефта. А случи ли се шок с нефта, всички други ще се сринат. Желязо, кот ще да е, значи ти, ако нямаш ефтина енергия, с която да ги добиваш, движиш, произвеждаш от тия неща, ти нямаш нищо. Нали, мога да имаш страшно много мед, тя не струва нищо, ако нямаш достатъчно енергия, да, с която да я превърнеш в нещо. И този шок ще дори в един момент и аз ще съм се спасил. Защото аз го усетя кога идва. Да, между другото много ми харесва това, което ти казваш. Веднага се сещам за един разговор с един приятел. Така предприемач си комуникираме много относно една философия, че ние като предприемачи оптимизираме енергията как се движи и колко е ефективна. И в този случай петрол е нещото, което движи останалата част от енергията все още, поради технологиите, които имаме. Ще кажа нещо, което е много важно само накрая. Значи, миналата година по това време, когато беше абсолютния минимум на потреблението на петрол, света беше стигнал края на 2019 година, беше стигнал до около 100 милиона барела на ден. А при абсолютния минимум, когато всичко беше затворено, нищо не функционираше. Целият свят. Света потребяваше 85 милиона барела на ден. Това, не знам дали може да си представите за какво става въпрос. Това е все едно метаболитният процес на организма. На организма на човешката цивилизация. Дори когато нищо не се случва. Всички сме затворени по къщите. 85% от потреблението на петрол продължава да го има. В момента сме стигнали до около 95 милиона барела на ден. И вървим бързичко нагоре и в един момент ще настъпи катастрофата, за която предупреждавам, че ще настъпи. И в този момент ние трябва сме излезли от много от другите си позиции, защото те ще се обесценят. Това е предупреждение. Да. Добре. С това предупреждение и въпреки това с един такъв светъл оптимистичен поглед върху бъдещето, че всъщност можем да се възползваме от тези шокове. Така така както казват източните народи, не позволявай на никоя криза да не вземеш нещо полезно от нея. Да. Добре, Бояне, благодаря ти за тези 2 часа. Лично на мен това ми беше един изключително, ако до сега бях така бичи настроен за пазара на суровините, след теб съм още по-бичи настроен, даже тръпки ме побиват. Но наистина и аз смятам, че така вървиме към един много голям супер цикъл, който е и политически така подкован, икономически, виждаме от всички неща, които разказваш всъщност, и предлагането е доста, доста ограничено, а пък това е физическия свят, това не е нали, един софтуер да го копираш, нали, да издадеш още един лиценз, нещо, което нали, е изключително важно, може би в нашето време, последните 10 години, така, нали, всички акции, всички компании, които са в фокуса на инвеститорите, хората забравиха компаниите от реалния сектор. Те се връщат. Връщат се. Да. Много сериозно се връщат. Да. Добре, благодаря ти още веднъж. И до нови срещи. Желая ти всичко хубаво. До скоро. Чао.